Иван Иванов е на 15 години от град Раковски. Интересува се от театър. Учи в Национална гимназия сценични и екранни изкуства, специално с пантомима. От 9 годишен е катехист и подготвя деца за първо причастие в енория Пресвето сърце Исусово, квартал Генерал Николаево. Той е човек, който цени град Раковски и неговите традиции. Вярва, че характерният диалект за града е национално богатство и иска той да се съхрани. Ванка, здравей! Здравей! Как се чувстваш? Добре. Колко добре? Много добре. Сподели, че искаш да проведем интервюто на нашия диалект. Какво значи той за теб? Нашия диалект за мен означава много. Той е национално богатство, което трябва да се запази и ние не трябва да се срамуваме от него. Да почваме тогава. Айде да. Представи се на урата. Аз съм на 15 години от град Раковски. Уча в Национална гимназия за сценични и екранни изкуства град Пловдив. Специално с пантомима. Защо избра театъра? Когато бе на 5 години, моята баба ме закара на театър. Първата постановка, която гледай, беше Кръворазбраната цивилизация. През цялото време стоя като скулан, без да кажа нищо. Не спрей да гледам, даже не мигай. Пребрай ми се у дома и си пусна и веднага филмът на Кръворазбраната цивилизация и за има 2 недели я научи и цялата. Какво значи театърът за тебе? Театърът за мене е големо забавление и с него моя да съчетавам и забавление, и бъдещето ми и ми доставя много голема позитивна енергия. Каза бъдещето. Как се видиш в бъдещето? О бъдещето само един Господ Бог ще покаже. Можеш ли да споделиш с нам някоя интересна случка от живота? Понеже аз съм слугач в църквата и като бе мънък, ти сега ще си много голям. тогава бе и по-мънък. И сега владиката жадва да кръзмува децата за кръзмането и улизал са кръстията и ме подава ръка. Подава и стоите, и аз стоя. И гледам, аз тогава за първи път го видя. И ти трябва да я целунеш. И аз трябва да я целуна. Вана и му я викам, здрасте, монсеньор. Той, трябва да ми целунеш пръстенът. Умре от срам тогава. Като кажа умре от срам, до тук режеш. А за църквата? Как са там нещата? За църквата аз много ме напуда. Моята прабаба винаги искала да бъда добър католик. И от много маняк си ме е карала от църквата. Като бе на 8 години след първото причастие, каза, че искам да бъда слугувач. Веднага, още на другата неделя, отиди, отец Димитър тогава ми даде албата и почна. И от тогава... Албата и растото на слугувачът. И от тогава не съм спирал да луда всяка неделя на църква да слугувам. Също те и от 9 годишен съм катехист на децата там за първото причастие ги подготвям. Какво правите на пантомимата? Правим се загрелката. Ако госпожата му дава някаква задача от миналият път, по група лежи, самостоятелен лежи, с някаква тема, правим се етюдът. Ако нещо ще взимаме, нещо ново и правим, госпожата му и показва. Какъв е етюдът? Миналият път правим етюда с животни, но обаче ги правим по групи. Пожелай нещо на урата и тук да ти видео. Да вярват у Бог. Верата помага за всичко.